Здравейте, приятели! Днес най-накрая ще говорим за съдове. Така, по принцип, аз лично страшно много обичам да готвя. Не знам какво е вашето отношение към процеса, забавата, изкуството на готвенето и след това на дегустирането на гурме храна. Макар че не съм сигурна доколко думата гурме е подходяща, както и да е. В крайна сметка, преди известно време, когато стана дума за пластмасата, се замислих за всички съдове, в които готвим и започнах да правя различни проучвания в интернет за това, за кои точно има научна или каквато да било информация, че може би има някакъв проблем и че част от тях влиза в нашата храна и след това е вредна. И се оказва, че всъщност имаме много сериозен проблем в тази област изобщо. Защото страшно много от веществата, в които готвим и консумираме или съхраняваме храна, съдържат канцерогенни елементи, които влизат в храната ни вследствие на това, че храната ни е седяла в тях при висока температура или че е била мазна храна и така нататък. Така че нека да говорим за това какво знаем и какво не знаем за съдовете, в които готвим и ядем. На първо място нека започнем с пластмасата, защото тя е, мисля, най-проучения от различните материали. На първо място има различни видове пластмаса, изработена явно по различни технологии, не ме питайте за химия, но това, за което става дума е, те имат различен номер, който трябва да може да откриете, да локализирате някъде на пакет, на купичка, на шише, обикновено в тези триъгълници. Вътре има някакъв номер. Примерно, бутилките, в които продават минерална вода, са номер 1. Или кока-кола и така нататък. Това означава, че те са бутилки направени от пластмаса, която е подходяща и няма никакъв проблем за еднократна употреба, но при повторното използване наблюдаваме процеса, който на английски се нарича leaching, т.е. вещества от пластмасата се смесват с храната, течността в случая, която е съхранена вътре в тези бутилки. Затова използвайте тези бутилки веднъж. Не ги използвайте за многократна употреба, най-добре. След това имаме втори, четвърти и пети номер пластмаса, които са сравнително безопасни според WebMD и порученията, които съм направила по въпроса. Така че 2, 4, 5. Това са трите вида, които търсим. 5 мисля, че е най-популярният от тях. В него са направени примерно кутиите с Филаделфия, кутии, в които някои от кутиите ни с кисело мляко са 6 номер. Но те по-белите кутии, в които има 1 кг кисело мляко, те са 5. И така нататък, всичко обаче е на самата опаковка, така че може да намерите информация. Няма нужда да се притеснявате преди да си открие. Ако няма информация, вероятно не е съвсем безопасна пластмасата, защото всеки предпочита да информира потребителите си, че продуктът му е абсолютно безвреден. Имаме номер 7 пластмаса, за която има много какво да се каже. По принцип тя е вредна, но причината, през която е вредна, е едно вещество наречено BPA, не знам точно как беше иначе, но това BPA на много опаковки, кутии, чаши и така нататък, пише, че няма BPA в тях. Във връзка с това, ето бутилка 7 номер, на която няма BPA. BPA free. Така. Значи 7 номер, който е BPA free, няма проблем да бъде използван. Това мисля, че е обикновено пластмаса, която се използва примерно в уреди за вода и така нататък. Пак трябва да бъде някъде удостоверено, че тази пластмаса е сертифицирана за употреба за храна. Както казах, ковчките от кисело мляко с 6 номер, вероятно опасни. По-добре не. Трети номер е чистата пластмаса PVC. Също не е нещо, в което искате да консумирате храна. Това, което прави пластмасата евентуално по-вредна при консумация, при съхранение на храна, е мазната храна, висока температура. Така че ако храната не е мазна и температурата на храната е по-ниска, принципно риска е и по-нисък. След пластмаса, следващия най-така обсъждан материал, който също се оказва вреден, тъй като е много използван също, особено в българската кухня по-настоящем, продължава да бъде за жалост, това е тефлона. И когато тефлон излезе, си спомням колко беше вълнуващо, че най-накрая има незалепващо покритие. Yes!
няма нужда да бъркаме през цялото време, да се притесняваме, че храната ще загори. Смисъл, бях дете. Знам, че се вълнуваха хората около мен, които готвяха по това време. Та, тефлон. Ето един така добър пример за тефлонова тенджера. Съдняваме, че това не е продуктово позициониране. Марките няма значение, пък без друго. Това не е точно реклама. Та, тефлончето вътре. За жалост обаче, тефлона е особено време за мъже, съдържа канцерогенни елементи. Колкото повече се нагрява, толкова повече от елементите в тефлона влизат в храната. И както казах, особено време за мъже. Могат да предизвикат стерилитет и така нататък. Но те иначе е канцерогенно. Не се препоръча. След това бих много използвал материал от нашето минало. Емайлираните покрития. Емайлираните покрития, макар че спряхме да ги уважаваме доста отдавна, може би защото бяха толкова разпространени, по принцип не съм открила информация да представляват опасност. Особено в момента има покрития наречени биоемайл и предполагам, че те са едно от по-безопасните неща на пазара. Ако някой обаче има някаква противоречаща това информация, ще се радвам да я споделя, за да мога и аз да я предам на останалите. Емайлирано покритие от старите комунистически, за които идея си няма. Може би те не са биоемайл, може би за тях не отговаря това, че са безопасни. Но може и да са. За жалост, както вече може да сте се досетили, информацията по отношение на всички тези неща е доста оскъдна, доста противоречива и по принцип не е съвсем официална. До голяма степен се публикува от хора, които са се сблъскали с проблема. Така че, всички те ще ви кажат, че най-добрият материал за готвене е керамиката. И докато керамиката, порцелана са чудесни материали, проблема при тях идва от факта, че всички съдове, които имаме, са глазирани. Защото гланца е това, което прави съда непромокаем, тъй като глината по принцип пропуска вода. Затова, примерно, сакси, има ни червени сакси от дебела, груба глина. Earthenware, на английски така, няма значение. Въпросът е, че тези сакси, когато се налее вода, казва, че е добре да се използват растения, които не обичат вода, защото част от водата се пропива в саксията и съответно много по-бързо се маха от почвата и подпомага отводняването. Ще говорим за земеделие някой друг път обаче. Да се върнем на керамиката, която по принцип би трябвало да е страшно полезен материал за готвене, в който храната трябва да става страшно вкусна. Проблема, който се появява при използването на керамика е в гланца, както вече споменах. Преди години в Европа забранили използването на гланцове, съдържащи олово. Какво направили западните европейци в отговор на това? Изнесли производствата си на керамични изделия в източна Европа. И тъй като използването на олово гланец е много по-ефтин, това нищо не доказва за сега. Никаква информация по принцип нямам повече. Но самия факт, че са в източна Европа, за да имат по-ефтини производства, леко ме притеснява и ми говори за това, че вероятно в нашите съдове, които в източна Европа си харесваме керамични, има олово. Което може да се провери. Но ако някой го е проверил, ако има информация, ще се радвам да я сподели, както казах. Други популярни съдове за готвене са неръждавейка тенджерите, примерно, или тигани и така нататък. Те не са подходящи за съхранение на храна. При продължително съхранение на храна също имаме пренос на елементи от тенджера към храната, които също не искаме да консумираме. Но за готвене в общите линии са сравнително безопасни. Материал, който не искате да използвате в кухнята си, е алуминий, защото е страшно реактивен. Колкото до тиганите, които са от желязо, тежките, за жалост нямам пример от тях, тези тигани се покриват с мазнина и по този начин спират да бъдат залепващи, като незалепващо покритие става мазнината отгоре. Евентуално до някаква степен са безопасни, само че също със сигурност има и някакви елементи, които могат да влязат в храната ви. И като отговор на всички тези проблеми, които имаме с тенджерите за готвене, все повече пазара ни се наводнява от керамични покрития. Керамичните покрития звучат добре, защото
както казахме вече, керамиката е нещо, на което се радват хората, като евентуално здравословно нещо за готене. Пак пропускаме ловото в гланца, евентуално, което се съдържа. Но керамичните покрития, освен потенциалното лово, имат втори проблем, който е надирането на покритието или пилото, с което съответното покритие е положено върху съда, се оказва. И това лепило до голяма степен може да се окаже дори по-вредно от тефлон. Така че бъдете внимателни с керамичните съдове, когато се надират, може би ги сменяйте, което естествено изобщо не звучи рентабилно или... Така, не звучи като добра идея. Губи прекалено много пари за това, че готвим в такива съдове. Но какво ни остава? Коя е другата опция, която имаме, освен нержавейка, керамика с олово, тефлон, биоимайл. Биоимайл е добро продължение всъщност, но не съм 100% наясно там с информацията, така че който има, ще се радвам да науча повече. Така че остава ни стъкло. Е нещо, което препоръчвам аз лично, тъй като при дългите си поручвания общо взето открих вредни неща в абсолютно всички други материали за готвене, но стъклото си остава. И за жалост обаче това, което ми направи впечатление е, че наистина стъклото, това не е просто на думи, стъклото е различни видове. Имаме от една страна видовете стъкло, които поради някаква причина поемат миризми, различни вкусове, различни препарати за почистване на съдовете и други, които не са до такава степен, може би по-рести. Не знам за какво става дума, не знам защо се получава този ефект, но за жалост е страшно неприятен. Преди известно време си купих модерно йенско стъкло. Йенското стъкло, в принцип, популярно в България, правим си гювейчи и така нататък в него, нали? Така че ясно не е тенжери дебелите. Това е тънко модерно йенско стъкло, което си купих, за което точно пише, че не поема миризми и вкусове. И има съществена разлика. Когато пия в тази чаша и след това пия в друга чаша, която е от друг вид стъкло, усещам в другата чаша повече вкуса на препарата за миене на съдове от съдомиялната и така нататък. За жалост не мога да знам повече информация. Знам, че евентуално в обработката на стъкло също, в зависимост как се обработва и къде, може да се използва и олово. Може би. Да се надяваме, че обаче в съдовете, до които имаме доста, няма олово, независимо от кой материал са направени, дали са керамични или стъклени. Нека да общим. Значи, керамика, стъкло, биоимайл и нержавейка за готвене, може би са ни най-добрите избори. Ами, това е което се дава за съдовете. Надявам се някой да знае малко повече информация, за да може да допълним и да започнем дискусия за това в какво да готвим. В какво готвите вие и доколко се притеснявате, че храната ви може да се окаже вредна заради начина на приготвяне, заради материалите, в които я приготвяте или съхранявате. Надявам се да споделите и ще се видим скоро. Чао!